официално съседанието отсъства господин Иван Василев. За Ромир Марков не мога да кажа нищо. А и не мога да установя връзка с него по телефон. Така че ви предлагам да започнем в този състав. Имаме изискване от закона кворум, така че съгласно законния правилник откривам днешното заседание. Днешното извънредно заседание на Общински съвет, подчертавам го. Причината това заседание да бъде свикано в извънреден порядък е факта, че знаете, на предишното заседание разглеждахме предложението от директора на детската градина Райна Княгиня, Катяловница, Наталия Борисова, относно предоставяне на допълнителни средства за възнаграждение и осигурителни плащания на работещите в детската градина. Ние взехме решение Общинска администрация в срок до 8.12.2016 да излезе с мотивирано становище от Общински съвет във връзка с това предложение на директора. Предложението инженер Иван Цаков, на Ялница, всички от вас го имат. Тъй като сами виждате, че имаме леко разминаване в сумата, която се искаше и тази, която реално трябва да бъде предоставена, за което е финансово отдел на Общинска администрация. Аз, колеги, си го признавам, не посмях да ви предложа да вземем това решение на подпис, така както беше предварителната оговорка от предното заседание на нашия Общински съвет. Затова се наложи да свикам това извънредно заседание, за да можем да дискутираме още малко този проблем. Така че предлагам това извънредно заседание да покачи последния дневен ред. Точка първо предложение на Сметната финанса относно ползването на безлихвен заем. Втора точка разни. Моля за вашите предложения и становища по така представения ви дневен ред. Проект за дневен ред. Да разбирам, че нямаме въпроси и предложения други. В такъв случай преминаваме към процедура на гласуване, който е съгласен проекта за дневен ред да стане дневен ред на днешното заседание, може да гласува. Против, въздържали се, няма. Колеги, преминаваме по същество. Тъй като материала не е минал на комисия, аз ще си позволя заради записа, който знаете, че се правят записи на всички заседания наши, да изчита предложението на инженер Иван Цаков относно ползването на безлихвен заем на основание член 21, алинея 1, точка 6 и точка 10 от Закона за местната контрол и местната администрация, член 124 от Закона за публичните финанси и член 53 от наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишната прогноза за местни дейности и за съставянето на тригодишната прогноза и съставянето, приемането и изпълнението на отчитането на бюджета на община Ялница. Предлага господин Цаков на Общински съвет Ялница да приеме следното решение. Първо, дава съгласие община Ялница да ползва безлихвен заем от сметката за чужди средства в размер на 42 000 лева. Средства да се предоставят на детска градина Райна Княгиня, град Ялница за финансиране и изплащането на заплати и осигурителни плащания на персонала за месец ноември 2016 година поради недостиг на средства за делегираната от държавата дейност, целодневни детски градини и детски ясли. Второ, предоставената финансова помощ да се прихване от бюджета на детска градина Райна Княгиня за 2017 година в частта за делегираната от държавата
делегираните от държавата дейности в срок до 30.06.2017 година. Това е предложението за решение. Колеги, откривам дискусията по тази точка от дневния ред на днешното заседание. Имате думата.
рекапитулациите на детската градина и рекапитулациите на детска ясла. Тези цифри, които ги четете, точно както каза госпожа Генова, това не са данните, които в момента касаят най-важните въпроси. Тоест, средната работна заплата не се формира от това, което четете вие по 101. Тоест, ако искате да изчислите всичко и да ви стане ясно, разделете общата сума на 55 и ще разберете горе-долу какво се случва. Никой от общината в детската градина не получава такава висока заплата дори директора, за да може вие да формирате средна работна заплата така. Значи всички служители, може би около 25 човека в детската градина получават минималната работна заплата, така че не може половината персонал да получават минималната работна заплата, останалите учители да получават заплати минимални за длъжността си и вие да кажете, че е такава 900 и колко лева там виждате. Ако искате по-конкретна информация, ще ви дадем. Това е рекапитулация, така върви софтуера. Аз трябва, за да ви разгадая точно какво се иска, трябва с калкулатор да се изчислява. Така че това са нещата. Няма такава заплата в детската градина, средна, това, което вие чесете. Давам думата на господин Иван Стратегия. За да не превръщаме, понеже почернах диалог, това да беше лошо да има такъв диалог, но аз това искам да. Значи, вие не можете да ни накарате ние да държим колкото вие пожелаете. Значи, има справки, които се дават от администрацията, които ние искаме подробни за най-малкия, тук, ако има някой служител и дошъл някой граждане, който не знае, точно какво се получава. Тук гледаме параграф 100, пише основна заплата, под това за нас е основна заплата. Ако пише нещо друго, сте си направили да разбивате каква трябва да бъде. За нас основната заплата на този етап, без да делим на 55 или на 50 или нещо, което си мислите и вие. Вие, ако сте го били, знаете много добре, но да чукарате от там, първо което е 992 лева. Няма такава заплата. Но това ние няма как да ви гадваме просто на вас. Факта, че сте докарали от там, че трябва да сме заев, значи ясно, че се повтарят нещата с читалище. Ако ще остане като в читалището, да разговаряме тогава да седем да разговаряме, тогава ще говорим с конкретни факти. А факта, че не сте го направили като трябва, ами сте ни фарили тук една основна заплата, ние се говорим за това нещо. Основна заплата е 992 лева, ако мога да чета. Не мога да ме карате да го дела на 55 или на корен квадратен хотели колко, защото просто няма да се случи. Това е първото нещо. След това, при условие, че поискахме 30 и че ние гласувахме, сме гласували, сме предложили, че сигурно евентуално ще дадем съгласието за 35, става 42. Аз поисках, понеже по стечение на обстоятелството отговарям за този бюджет, като председател на тази комисия, поисках да ви направят една справка, какво ще се случи при минимална работна заплата, ако се изплати минималната работна заплата, защото мен ме съмнява като бюджетар, че това нещо е възможно да се плати, защото това е за този месец. Има за такива риска, удобна, евентуално ако не се съгласим на толкова. И не виждам с тези справки, които се направи по този компетентен начин в кавички, как ще върнат в следващата година тия две заплати от тези предходни години, когато станат екстраполирани в следващата година. Или може би се надявате, че общината ще ги прости. Тъй като само да ви кажа, не сме опростили на гимназията, не да простим на детската градина, с най-добрите ми отношения към нея. Значи, от справката, която предполага, че имат всичките, ако няма, че видите справката, е написано, че за Райна Кривия при средна работна заплата минимална 420 лева са необходими за стабилизирането и 26 700, нека да бъдат 27, нека да бъдат 28 хиляди лева, за това, което искаме ние в размер на 40 хиляди лева. И аз ще поискам да се дискутира тази цифра. Няма нищо против да гласуваме и за 52 хиляди лева, но имайки предвид, че трябва да се връщат тия пари, и тъй като ние сме община, като не се върви приморсно, знаем какво следва. Значи не може някой да иска да събират недобори и данъци и такси за събиране на бюджета, а някой други да се опитват да харчат бюджета. И то по начин, по който не може да докаже. Благодаря. Ще взема този път. При адекватен отговор. Благодаря. Да насочим наистина вниманието към това, откъде се получава разликата между 35 и 42. Това е моят въпрос. Искам само да уточня нещо, което е видно в рекапитулацията вече. Преди малко имаше разказвателна форма на моето обяснение, сега вече в рекапитулацията. И гледам. Значи това, което вие виждате, 101 основна заплата, това са броедни 992
който винаги е видно колко са хората, колко са плащанията, какви са осигурителните вноски на всеки един служител и така нататък. И пак повтарям, 101 основна заплата, това 992 са дни, а не суми. Прочетете внимателно, огледайте нещата и не дайте да говорите така просто за така да се каже нещо. И другото, което е като обяснение, ако трябва пак ще дам такова, но разликата в сумата, която виждате, от тази, която е поискала директорната, не искам да взема на нейната дума, тя може би ще каже, аз да кажа, тъй като съм ситуацията и аз правя заплатите. Искам да обясня, че тази сума, която е искана на предното заседание, която въвеше протокола за днешното заседание, това е сумата, която касае заплати и възнаграждения само на детската градина, без да касае осигурителните вноски и без да касае възнаграждението на медицински персонал, плюс осигурителните вноски на медицински персонал. Тъй като те са към нас, детската ясла също е към детската градина, затова сумата е по-различна. И пак казвам, това са рекапитулации, а не справки. Това е нещо, което аз не мога да го коригирам, тъй като върна като софтуер. Начисляване на заплати. Благодаря. И аз благодаря. Значи, фактически нещо средно се получава. Имаме за заплати в детската градина. Между другото, аз не дала детската градина на детска градина, детска ясла. Доколкото се помням, ние имаме ОДЗ, което по силата на закона, на промяната в закона, прекръстихме на детска градина. Не знам защо се дават на две там. Тази рекапитулация, която коментираме в момента, тук съм благодарен на госпожа Ятова за това, че обърна внимание, че 992 значи дни, а сумата е след това. И ако нещо се дели, то трябва да се дели тази сума. Да, на бройките 55. Така, за това благодаря. Но отдолу всички една сума от 31 253 лева и 26 стотинки. Това са заплати без осигурителните. А с осигурителните, които са 6273,87, значи и при единия случай, и при другия, ако оставим само заплатите, както казахте вие, без осигурителните вноски на детска градина и заплати и осигурителни вноски на детска ясла, се получава сумата 31 253,26. С осигурителните се получава 37 близо 38. Значи нито едното, нито другото е 35. Аз това питах. Откъде се появи сумата 35? Да, давам думата на Наталия. Аз също няма да говоря в разказвателна форма. Имам предвид тази сума 35, откъде се появи. Първо искам да обясня, че защо разсъждавате така, че не трябва да делим детска градина и детска ясла. Миналия път аз се опитах да обясня и вие да знаете, че средствата за детска ясла, по-точно за заплати на медицинския персонал, са функция здравеопазване. Две различни субсидии. Едната от образование, която покрива персонала, учителския персонал и помощния персонал, включително на детска ясла, а от функция здравеопазване е заплатата само на медицинските сестри. За това се получава разлика, защото е гледан бюджета само от функция образование. Делегираният бюджет на делегираната дейност от функция образование. Другото, което мога да кажа, че тази финансова помощ със сигурност ще се прихване от бюджета на детската градина. Никъде не съм заявявала, че ще бъде опростена от общината и по какъв начин ще се случи. Евентуално работим от повече от 2 месеца, така дори втори месец с прогнозни резултати за бюджета 2017. Имаме план за оптимизация, който след отпуснатия единен
не е коментирано това увеличение. Това е факт сега към средата на декември. Мога да ви ги кажа с цифри, но при една оптимизация, при увеличение на един разходен стандарт, смятам, че ще можем да върнем този безлихвен заем, който, ако вие гласувате, ще получим. Да, аз благодаря. Господин Петров, само ще ми позволите една реплика. Не ми стана ясно все пак 35. Откъде дойде? Откъде дойде 35, като аз казах 31. Добре, съгласен съм. Не сте предвидели детската ясла, тя е от друго място финансирана и така нататък. Добре, съгласен съм. Но 35 откъде дойде? С и без, нали, без осигуровките е 31, казах, с е 38. Това е някъде по средата. На този въпрос не чух отговор и записвайте си както аз си записвам. Ако обичате. И вторият ми въпрос е, казахте, че от 2 месеца работите вече по проекта за бюджет 2017 година. Питам, как работихте по проект 2016, след като аз съм сигурен, без да се изхвърлям по никакъв начин, че вие сте знаели още самото начало на годината, че няма да ви стигнат пари за 12-та заплата, там или за 11-та случай. Тоест, че няма да ви стигнат парите за заплата. Защо до този момент не са взети мерки, примерно с изпращане на писма до институциите, които знаете, че може да бъдат този въпрос? Това ми е този въпрос. Който иска да отговоря. Аз каквото мога ще отговоря. Значи, първият въпрос, защо има разлика в средствата, тези пари, когато беше написано предложението, не бяха видни, днешните суми не бяха изчислени с точност за месец ноември. Няма как да предположим колко ще бъде заплатата с точност един месец напред. За това има разлика, плюс това, като изключим болнични за текущия месец, които са различни, не е толкова, наистина сумата не е толкова малка, за да е плюс-минус, не сме работили с точност. Втория въпрос, ако аз не съм достатъчно изчерпателна, може да ви отговори счетоводителката, защото мисля, че нещата сме ги съгласували и така трябва да бъде. Защо? При нас, както ви казах, имаме 3 корекции. Септември, декември, февруари. Никога не можем да предположим движение на децата. Случва се понякога с движение, може да има на 20 деца през учебната година. Нас не касае финансовата година. Да, започнахме преди 2 месеца, защото знаем, че сме назад. Не е от сега, но винаги сме получавали декемврийските си заплати през месец януари. Защо не сме предприели оптимизация до сега, за да изчистим този месец? Не мога постоянно да съкращавам проекти и през септември да назначавам. Според мен мисля, че не е нужно. Да, ще кажете, че ако сме една частна фирма, до сега да сме фалирали, но пък в крайна сметка мисля, че ангажимента на образованието и обучението на децата не е общински, той е държавен приоритет преди всичко. Не мисля, че не може да бъде безкрайна оптимизацията на числения състав. Предприели сме, ще се извърши, случвало се, дори аз ви казах и на предишната сесия, след пенсиониране не сме назначавали, разпределили сме работата между работниците, имаме незаети щатни бройки, предприели сме го и пак не може да се достигне сума.
която е необходима за... И не на последно място мога да кажа, че това не се случва само в нашата община. Има такъв случай в другите. Надявам се нещо да се предприеме отгоре, както се казва. Благодаря, давам думата на господин Петров. Аз имам чувството, че колкото повече се говори, толкова повече влизаме в една компетентна безизходица. Колежката компетентно отговори, ако бяхте работили компетентно, стриктно и точно и отговорно, нямаше да дискутираме днес. Нали така? Така мисля, че е. Отговорете ми, госпожо директор. Служителите в детска градина Райна Княгиня работещите, влизат ли и тия от медицинския персонал? Те под ваша юрисдикция ли са? Да, супер. Аз мисля, че знаете... Така, след като вие на 28.11 правите предложение и искате възнаграждение и осигурителни плащания на работещите детска градина Райна Княгиня, защо сега се появиха допълнително този медицински персонал? В тия 35 хиляди, които се казват и се вижда, че са крайно компетентно в кавички фиксирани, би трябвало да влиза медицинския персонал. Те са в работещите в детска градина Райна Княгиня. Независимо, че са финансирането е едните към образованието, едните към медицинските там служители. И колкото и да говорим, ние няма да можем да отговорим на този въпрос, който ви зададе председател на Общинския съвет, пак казах, защото вие не аргументирано и не прецизирано сте направили вашето предложение. Това трябва да се каже ясно и да се подчертае ясно. Няма защо да го дължим. Тъй, че ние сега изпадаме пред една нова дилема. Включваме към нашата ситуация и нашата дискусия и медицинския персонал. С тия 3000, близо 4000 лева и осигуровки още не знам, още 5000 лева. Това трябва да дискутираме. Аз подкрепям изказването на колегата Георгиев. Извадени са някакви цифри. Вижда се, че не е направено добре предложението. Вижда се, че не можем да чуем нещо мотивирано искане или някакви предложения тук от компетентните хора. И се обръщам към колегите да се спираме на една цифра, която вече да видим докъде може да помогне и да я гласуваме. Ясно, че има добронамереност от всички, и от кмета с това предложение, и от нас като общински съветници за това, че сме приели днес да заседаваме и да имаме някакво конкретно решение, защото аз пак казвам, не от 9 валенция, от 19 да вадим вода, ние няма да стигнем до нещо конкретно. Това е моето предложение. Благодаря. Преди да дам чаято на думата, ще вметна само, че така, чисто по-крачмарски грозен термин, извинявайте за него, но сметнах, че най-близко, как беше там, по-студен, имаше една така детска игричка, най-близко до сумата за 35 000 лева е заплати на педагогически, непедагогически персонал и на медицински персонал. Тоест 31 253 без точката и 3716 се получава 34 969. Тук сме най-близко до 35. Може би това има предвид ръководството на детската градина, без осигуровките нито на медицинския, нито на немедицинския или педагогическия персонал. Госпожа Йотова. Благодаря. Крайно ми е неприятно. Крайно ми е неприятно, искам да го кажа на микрофона, да ме чуе цялата община. Тук не сме си събрали на квалификации, кой какво е учил, какво знае и така нататък. Моля ви, господин Петров. Значи, ако трябва да сме точни, аз съм един счетоводител. Аз не съм експерт в детската градина. Това, че вие сте в икономическата комисия и нямате образованието като такива председатели. Така, сега отивам в същността на въпроса, който наистина е важен и най-накрая, благодарение на
основни заплати на работещите в двата сектора. Сумата прави 34 969 лева. И ако това някой си го беше сметнал малко преди да започне това заседание, нямаше да има никакъв въпрос. Благодаря. Ма как ще бъдат само заплати без колеги? Това е смешно. Я чакай да се чуят всички да дадат за какво става дума. Компетентен експерт от детска градина, който не знам защо е компетентен, като не знам какво образование да вършим. Смята на заплати без осигуровки и без възнаграждение допълнително. Много смешно. Това съм докара даже да се смея. Аз не знам какво прави там. Колеги, моля ви, запазете Той, че такава некомпетентност не бива. нормалният тон в дебатите, за това сме се събрали да дебатираме без лични емоции. Аз искам само да припомня, че в предложението от госпожа Наталия Борисова е записано: моля за вашето съдействие за предоставяне на допълнителни средства в размер на 35 000 лева за изплащане на трудови възнаграждения и осигурителни вноски. Това е очудването ми, господин Петров. Искам да кажа. Значи, вие усетихте спасителното повече от цифрите на председател на съвета. Но вие не зачитате предложение, където пише, което ви зачете председател на съвета. Недостиг за трудови възнаграждения и осигурителни плащания. Вие ми казвате, тази цифра се образува само от плащане без осигуровка. Ама недостиг, но вие ми казвате, че се е стигнало до цифрата за изплащане на трудовите възнаграждения на педагогическия и медицинския персонал. Усетихте близката цифра и хванате спасителния пояс. Но тук не е точно така предложението. Предложението пише за трудови възнаграждения и осигурителни плащания. Тъй, че не фащате кишки. Нали? Не е спасителният бряг. Тъй, че аз пак казвам, от 19 извора да вадите вода, не мога да се аргументирате, защото изглежда нещо ви липсва. Не искам и не смея да казвам какво е това. Тъй, че пак се обръщам към колегите и към ръководството на нотицията, да се преминават към конкретни предложения. Благодаря. И аз благодаря. Присъединявам се към призива, който отправи господин Петров. Нека да бъдем по-конкретни. Явно, че с лични нападки по отношение на компетентност няма да решим въпроса. Господин Иван Георгиев. Значи, популизма не е лошо нещо, ако може да го правиш. Но когато си некомпетентен да го правиш, по-добре да го прави. Един го казва, който е сигурно не е от наша група, предполагам. Казахме, че говорим конкретно. Аз питам конкретно експерта на финансови корифеи, какво пречи, когато една фирма или община или организация държавна или общинска, независимо каква е, изпадне в такова финансово затруднение по нещо към фалит. Защо ни бъде да ни убеждава, че ние трябва да изплатим пълните възнаграждения, а не да не си съберат някои части, нали? И отидем на някакъв компромисен вариант, при който ще бъдат поносими за всички. Значи ние сме готови да приемем едната сума и другата сума. Обяснете ми защо трябва да платим другата сума. И аз ще гласувам за. Значи говоря от минималните работни заплати с всичките последствия като осигуровки, нали? И това, което те са получали до момента. Това ми обяснете. И аз казвам, че ще гласувам и за едната, и за другата. Значи, хората добре ни познават, така че така почнете да се правите пред половината област и Светия Симон, пак няма да я поведат, така че ние знаем за какво става дума. Значи ние много спокойно да срещнем с колектива и да обясните за какво става дума. И за какво сме докарали до там. Не ние, някой друг. И сега се опъчваме да ги извадим до бакиите и те трябва да ни събарат на корифеи. Аз питам, обяснете ми причината по която трябва да гласуваме голямата сума, която обхваща всички екстри до момента, ако може да се каже, и сумата, която е коректна, когато една институция отива към крак, финансов крак, поради обяснени причини. Това ме обяснете, аз ще гласувам и двете суми, което се спрем. Благодаря. Въпросът ми е конкретен към конкретното учреждение. Има среща финансов експерт, да каже защо. Кое е необходимо да гласуваме? Коя сума искате да гласуваме? Точно, че аз не съм финансов корифей. Аз съм счетоводител, който е подчинен на директора на детското заведение. Благодаря. И като такъв не трябваше да докарате заведението до фалит. Благодаря. Гледаме през счетоводител и просто направи така, че да го прави от всякъде. Като може да се реагира
го знаем, така че няма да ви се обяснява. Колеги, Отговорете на вашия въпрос. Няма ръководен състав при мен, аз съм счетоводител. Питам какъв е въпросът. Може ли някой да отговори на въпроса на господин Георгиев, за да не... Коя сума да гласуваме? Кажете ли коя сума да гласуваме, та да гласуваме и въпросът е. Това е нито една. Имам за заплата. Добре. Какво ме питате мен? Тогава защо пишете това, за да се събирате и Заради време? хората. Има 54 човека. Заради кое? За Наталия. 55 човека. Си чакат заплатите. Вие конкретно сте за хората. Бъде, много интересно 55 система. човека си чакат заплатите. Да, да. Един по-лек въпрос може ли? Преди да се отговори на този, който зададе господин Георгиев. Просто да се защити някаква сума от двете, които евентуално могат да бъдат гласувани от нас. Доколкото си спомням в системата на образованието, по памет цитирам, не съм преглеждал наскоро нещата, на всеки 3 месеца в учебните заведения, за детските не мога да кажа, дали е така и за това въпросът ми е към вас, на всеки 3 месеца ръководителя на детското заведение в случая, аз говоря за учебното, е длъжен да събира колектива на общо събрание, на което да го запознава с това какви са показателите финансовите, наред с всичко останало, и с финансовите показатели на ръководеното от него детско заведение, в случая или учебно заведение. Тоест, приходи, разходи, къде сме с главата, на къде сме с главата, на къде сме с ръката. Това случва ли се тук? И ако се случва, защо първите 3 месечия на тази година не са взети мерки да се подобри положението, в което сте намирате? Давам думата на госпожа Наталия. Аз не знам къде да започна, защото много въпроси станаха. Първият въпрос на господин Иван Георгиев, защо се снабдели детското заведение? Не ви питам за това. Питам ви коя сума да гласуваме. Има 2 суми. Значи 42 предложено от кмета на общината и господин Иван Георгиев предложи сумата от 26 664. Значи сумата... Коя от двете суми да гласува общински съвет? Тоест, Първото аз нямам право да гласувам. Имам право на мнение, но нали, идеята за тази извънредна сесия беше да се прецени дали може да се подсигури тази сума. Аз не мога да отговоря на този въпрос, каква сума може да се отпусне и да се гласува. И другото, което мога да кажа, че са провеждани събрания на педагогическия съвет, на които служителите са запознати с финансовото състояние на детската градина, но, както ви казах, винаги сме се надявали тъй като работим на един разходен стандарт, нямаме формула. Единствено сме се надявали на незаетите щатни бройки, които ви казват, че не са заети, и на увеличение на децата. Не можем да предположим какво може да се случи от септември до началото на учебната година до края на учебната година. Говоря за учебна година, защото при нас варират сумите на учебна година. Финансови получаваме, които са през януари, разбира се, както средства за финансова година, но при нас нещата се случват и откриване на учебната година и записване на брой деца. Така, аз да уточня малко, явно, че не съм бил много конкретен. За 2014 вие изплащате декемврийската заплата за сметка на бюджет 2015. За 2015 декемврийската заплата изплащате за сметка на бюджет 2016. Едно дете в началния курс ще сметне, че в края на тази 2016 ще се окажете с 2 заплати по-малко. Аз това питам. Този факт коментиран ли е на общото събрание на персонала, което трябва да се прави на всяко 3 месече, и какви са били предложенията на този персонал за излизане от ситуацията? Това иска само. Как коментираме този въпрос? Това забавяне
общото финансово състояние. Запознат е персонала, но за да се стигне до тук, точно тази учебна, точно тази година календарна беше увеличението на заплатите на педагогическия персонал, които влизат в разпределението на единните разходни стандарти от януари 2016 година. Няма допълнителна субсидия за тези увеличения и за приравняването на полувишистите с вишистите. Не беше получена, а в същото време съм задължена да изплатя, тъй като неколкократно получавах писма от регионалното управление на образованието дали съм изплатила, кога съм изплатила и при събиране на персонала аз не бих казала, че съм подчинена, но повечето от педагогическия състав членуват и в синдикалната организация, с която съм подписала колективен трудов договор и съм длъжна да ги спазвам тези клаузи. Специално синдиката да приключи това не е. Значи, ще ми позволите, съжалявам, колеги, че превършвам така на последно време започнахме да се дискутираме само с директорката, но пак не ми е ясно. Аз съжалявам. Съжалявам, че го казвам, но пак не ми е ясно. Значи, вие казвате, че една от причините е това, че на полувишистите заплатата примерно от 560 лева е трябвало да я дигнете на 600. Доколкото ми е известно, от тези 50 и колко госпожа Йотова за персонала? И 5 човека. 55 е целият персонал. Така. Не говорим за педагогически, той е друга Да. цифра. Няма в момента Да. От тази цифра предполагам, че 20 са педагогически персонал. Предполагам, не. По-малко 20. Добре. От тези 20 човека аз съм сигурен, че на двама човека се е наложено да дигнете заплатата от 560 на 600. Което е, нали, сте задължени да направите от 1 януари. Това са 40 лева. На двама човека става въпрос за 500 лева. Извинявайте, за 500 лева. Нека да не смятаме. Освен това, крайно неприятно ми е да ще ви кажа, този проблем предполагам, че съществува навсякъде в България. Навсякъде държавата винаги го е правила и ще продължава да го прави. Да вменява нещо, без да го финансира. Не само във вашата област. Във всички области. Значи тук аз не съм чул някъде на друго място да се дискутира този проблем. За недостиг на средства за заплати и осигуровки. Благодаря. Господин Симон Иванов и Димитър. Не мисля да се изказвам, но имам много специални състави. Интересуваме тази рекапитулация. Това ли са парите, които трябва да се получат от работниците? Абсолютно с това. Или това е сумата, която ние трябва да дадем. Защото ако някой е правил заплати, той като е погледне тази рекапитулация, ще види. Отгоре имаме фонд работна заплата, отдолу имаме всички осигуровки, които са платени и са в тази сума, която е. Имаме 31 253 лева, фонд работна заплата, всичко отдръжки, които са приспадането на всички осигуровки и така нататък, дължимо по тия суми, 31 000 баланса е 0. Ако това е рекапитулацията и парите, които трябва да получат хората, това е сумата, която ние трябва да ги пуснем на тях. Аз да коментирам каквато е да била друга сума. Благодаря. Ще ми позволите ли да отговоря? Тази рекапитулация, която я виждате пред себе си, е направена в финансовия отдел на общината. А доколкото си спомняте... Това е нашата рекапитулация на детската. Да, аз съм взел от там. Така, а на предложението на директора на детската градина не беше подплатено с такава рекапитулация. Това не беше направено тогава заплатите.
всички останали аз ще кажа да, благодаря, извинявам се за неточността. Рекапитулацията съм взел от общинска администрация, не от вас. Затова съм останал впечатление, че е тях. Но аз, за разлика от всички останали, казвам да, грешката е моя. Но не чух преди това някой да каже, грешката е моя. Господин Петров. Аз се чуда на самочувствието на някои хора. Но при всички случаи ще се остана сам с моето очудване. Много логически неща има. Колегата Иванов казва, това е сумата. Аз казвам, че по-логично е, че имаме предложение една страница от 35 000. Ние може би трябва него да уважим, а това вие, че сте правили кеси неточно статистически, това не ме каса. Ето, упоменали сте за трудови възнаграждения, осигурителни плащания. Генова конкретно към вас, с риск да ви се изсмеете. Нали не са, всички са делегирани от държавната дейност и медицински персонал? Не знам какво да ви кажа. Просто аз може би клона към факта, ние ясно, че ще помогнем, но да изправяме кривите краставици, някакси смятам, че не е редно и не би трябвало да го допускаме. Имаме едно предложение, искане, по-огледано от експертите и специалистите на това учреждение, мен не ме касае, направено, входирано, би трябвало да огледано, прецизирано, имаме една цифра от 35 000, което пише до господин Кмета, до общинския съд. Ето предложение. Ние въз основа на това предложение направихме научни трудове и старахме се, че имаме магистърски степени и не знам какви степени, докторски и така нататък, но за мен логично е или да намерим един спасителен вариант, който предлага колегата Георгиев, или да уважим предложението, което ние представим пред нас преди, не знам колко време. Така. Сега, с тези изключително грамотни рекапитулации, ние установяваме, че трябвало 42 000 лева. Тъй, че аз правя конкретно предложение да уважим искането на директора на детска градина Райна Княгиня, този момент, който е входирано на 28.11.2016 година. Благодаря. И аз благодаря. Други конкретни предложения, господин Иван Георгиев. Значи това, което колегата си му каза, то е видно. Но не знам защо казваме цифрата е такава, иначе това е цифра. Значи те могат да пускате 42 000 и па ще бъдат прави. Въпросът е отрезвителен, финансов и в името на това да кажете какво ще върнат. Дали е възможно. Защото не чух до сега, на момента, ако ми кажете сега да ще тече до година, ще бъде нормално, без трудности, да ни гласуваме сумата. Ама какво става дума? Какво ми казвате вие, че фонд работна заплата е 30 на 000? Да, виждаме, партии са такива. И осигуровките правят толкова и толкова. И какво? Значи да им дадем пълния размер на всички възнаграждения и за прослужено време и за това, което им се полага, то им се полага, както ще им дадете. Само, че прослуженото време се начислява върху новестта на работодателя, че сме едни същи работи, ми го знаем всички много добре, се начислява върху това, което сме определили като база. Базата ще бъде това, което предложи. Основната заплата. Какъв е проблемът? Че ще трябва по-малко пари. И до там са докарали да ги правим. До там са докарали. Аз съм съгласен и ще подкрепя това, което казва Румен. Режда не може да се справи до никъде. Вземем една средна сума. Това са искали хората от детската градина. 35 000 лева, 35 000 лева ще получат. Това да е. Аз благодаря. Само да кажа, извинявам. Да. Че аз казах, че със сигурност ще бъде прихваната тази сума, тази финансова помощ от бюджета. Никой не е коментирал, че иска да се опрощава и... Слушайте, какво ви казваме да се слушаме. Ние ви казваме колко това е време. Това е физическо време. До 30 юни да се Така. върне. Тук вече отидаме до бройките деца. Аз няма да ви казвам на бройките деца. Ще ги размърте малко шапките и ще увеличите бройка. Ето това ще каже Гаврил преди малко. Как да ги увеличим, когато няма, например, когато няма за тази година ръждаемост, как може да... Вие сте обхванали всичко, мислите, че сте обхванали всичко от 100%. Да, обхванали Добре, извинявам се. Значи не може да Аз ще извинявам. обхванали 100%. Ама аз не съм сигурен, че сте го обхванали всичко. Ще се извиня аз. Не сме обхванали на 100, защото не е възможно на 100 да се
Процедура на гласуване, господин председател, предложение. Ясно, две предложения са направени, едното на кмета, което не знам защо го преправя, другото предложение решението на след решение. Колеги, други предложения, други мнения. Господин Симеонов. Тъй като става на въпрос за безлихвен заем, който ще бъде върнат, аз предлагам да приемем предложението на кмета. Последното предложение. Тъй като парите ще бъдат върнати, заедно е безлихвен. Гаранта е много интересен човек. Като гледаме каса докараме. И да поискаме евентуално от госпожа директорката до следващото заседание на Общинския съвет, което е след няколко дни, да ви представи една информация за мерките, които ще бъдат взети, за да бъдат. Пише. Канцеларски материали ще представят 500 лева, ще уволнят 3 човека, толкова ще представят заплати, осигуровки, Казва Това е предварителна програма. Казва се приблизителен план, само че това е однаково и това не е за нас, ние не спасваме се на съвсем. Ако една директорка не трябва да прави тия неща, мога ми да ми попа директор. Позволете и да го направим. Не, заради записа, понеже след това нищо се чува. Не съм от хората, които така се подават на емоции, даже понякога ми е досадно всичко това, когато се случват нещата по този начин. По-скоро гледам практично на нещата. Аз ще ви кажа това, което мога да дам като информация, защото наистина този проблем стои в обществото, включително в тази, която работи. Само че там нещата не се гледат, как да кажа, директно само на Общински съвет. 3 разговора се проведоха между ръководството на детски заведения в общината за това къде какво може да се направи, как да се балансират нещата в края на годината и какво е наложително да се направи, за да не се стига до годината в същата тази ситуация. Мисля, че това може да се случи още повече, че тук е едно детско заведение. Малко са не се измерими нещата, които се правят. Но факт е, че такъв проблем съществува и част от проблема е точно това, което каза Наталия, че с постановления и не знам си какво още там предишен период, в който аз не съм била ангажирана толкова пряко с тия проблеми, се увеличават работни заплати, променят се стандарти, в същото време няма допълнително субсидиране, за да се покрие финансово, да се обезпечи всичко това, което е като мярка. Може би държавата го прави, първо за да се разтовари, както казвате и вие, второ за да накара местните власти да мислят, т.е. да мислят по отношение мерки и оптимизация. Това в момента си е факт. Не достигат пари за един месец. Не знам доколко, защото знам от финансистите на общината, която работя, че до 31 декември всички плащания, които са дължими за тази година, трябва да бъдат изчислени, включително и декемврийските заплати. Не знам как стоят нещата тук. Не знам доколко чисто като механизъм е допустимо сега да се плащат за ноември частично там някакви суми, каквито се предлагат, да и под формата на авансово плащане за съответните, не знам, ако следствие на другата година, началото на годината да се плаща разликата и доколко това е съотносимо с договорености, които всеки един работещ в това детско заведение е подписал трудовия си договор, дали това няма да привлече някакви други как да кажа, щети за общината и за работодателя, защото всеки един служител ще си иска да си получи парите, да има това право. И ние ще изпаднем в друга ситуация. Факта, че се е получило това нещо е безспорен. Сега какви са причините и защо чак сега се води това разговор, може би някой друг някой трябва да го говори това нещо. Факт е, че е наложително да се сяде да се мисли, но не само детската градина, заедно с общинско ръководство, трябва да комисия да се види какво трябва да се направи, ще ви кажа нещо, което на мен лично ми е направо. Още миналата година, когато
Аз за мен не я виждам като реално да платим частично някакви пари, защото ние нямаме друго време до края на тази година, което да платим разлика. Освен следващата година, ние нямаме друго начин. Недопустимо е за декемврийски заплати да се плащат на най-късно. Не знам дали е допустимо и ноемврийски заплати да се доплащат през 2017 година. Поне в моята община на финансистите казват, че това не е допустимо. Не знам дали са еднакви стандартите и методологията чисто на финансовата част, защото не се занимавам директно с това. Така че аз и всичките ми, как да кажа, резерви по отношение на това, че има недостиг и се е формирал този недостиг и че това не е някакъв вид тежест, която общината трябва да поеме, бих гласувала за предложението на кмета на общината, не заради хората и заради популизма, просто защото не виждам друг работещ вариант. Но в най-кратко време може би трябва да се проведе този разговор на всякакви равнища и да се види какво може да се направи, за да се оптимизират нещата и да се наваксат по времето през 2017 година. Няма смисъл да се изнерваме и да се доказваме кой колко е компетентен, прави крит или не знам популист или не популист. Нещата се отработват с работа, смислене и с предприемане на някакви действия. Според мен така трябва да гледаме на ситуацията. Благодаря. Съгласен съм абсолютно с това, което казахте. И ще ми разрешите само един коментар. Вие казахте, ние да платим. Защо? Аз не получих отговор. Сами виждате предложението, че ние правиме изключение на изключенията. Взимаме пари, виждате ли откъде? Аз не знам защо. От извън бюджетна сметка за външни средства. Не ми се искаше да изпадам в тази плоскост. Даже сега няма да ви отговоря по начин, по който трябва да ви отговоря. Но тази част е едно, тази част на масата, тази част за мен е едно. Значи, цялата този ресурс, човешки ресурс, хора, би следвало съвсем на време да седне и да разбере, че това ще се случи по време на годините действия. Аз нещо друго ли казах преди малко? Аз казах, че още на първото тримесечие на 2016 година е трябвало да почнат тези разговори, за които вие споменавате, че се водят в община Тетевен. Още тогава е трябвало да се търси начин за излизане от ситуацията. След като в края на 2015 година, пак повтарям, в края на 2015 година е влязло разпореждането за приравняването прословото на заплащането на хората с полувисше образование към тези с висше образование. Бакалавърска и магистърска степен, не е така? Аз опитвам да кажа, че проблема не е само проблем на детската. Той е проблем на общината. Тоест, трябвало да се намери начина, по който общината, детската градина, на време, да говорят това, което ще се случи като ситуация. Така вече се е случило. Сега, защо не е направено много други причини, както на тази казване, много често, нови бройки деца, но наистина така, движението е голямо на децата. Ама раждаемостта се знае отдавна. Знае се колко деца има в даден набор. Нали? Сега да не се връщаме тук в подробности. Знаем, че този набор има по-малко деца, отколкото на нас са ни необходими. Какво сме направили, за да, примерно, да привлечем деца от други места? Както правят много училища, нето училището в Порешето. Аз просто не съм съгласен с това. Тази част и онази част, аз мисля, че тази част и онази част няма никакво значение. Тук не са взети мерки от конкретни хора. Разбирате ли ме? Ама аз казвам, аз сега разбирам за този проблем. Ако съм знаел през юли, ще да го кажа. Но ще повторя нещо, което казах и на предното заседание, понеже госпожа Ваня Николаева предполагам, че не го е разбрала. Тогава аз попитах директно. Когато приемахме план за работа на Общински съвет, по мое предложение, през месец юли трябваше да гледам състоянието на учебната мрежа и готовността и за новата учебна година. Такава справка не ни беше представена. Това съм имал предвид. Готовността не като материално-техническа база и като инфраструктура.
трябва да го обеде, защото не знаем какво е положението финансово. Има ли проблем да прехвърляме? Значи, аз пак ви казвам, разсъждавам, извинявам се, разсъждавам като човек, който си прави сметка на всяка една стотинка. При условие, че тия пари ги нямаме и да увеличаваме това, което нямаме, откъде го вземаме? От нищото. Ако Милен има в чекмеджето си отдолу 100 лева и трябва да си купи стока за 120, ще купува за 100, не купува за 120, защото няма другите 20 лева. По толкова са прави на счетоводители и счетоводството и няма си какво. Генова, искам да ви говорите конкретно, за да се приключа стара, защото вече ми се струва, че приказваме едни всички неща по... Те са го докарали от там, че те не мислят за следващия месец. Следващия месец се идват със същия размер. Няма проблем да остане за другата. И аз знам, че няма. И аз знам, че няма. Въпросът е, че... Ще направим сега едни сметки, които не са наши, нали? Да подсигурим нещо, което ще прехвърляме като тежест за до година. А ние сме в неизправност и тук това да го правим. Ние, нали? Пък вие ставам другите сте в изправност. Не сте в изправност. Не, аз... Ще се дадем на ние и вие, после служи какво става. Връщам се пак той господин Сима Иванов стегна, че госпожа, исках да кажа, че госпожа Генова държеше в предложението на кмета на общината да се запише по изключение. Аз отказах да се включва това нещо, като мислих, че не е редно да го пишем, че по изключение от извън бюджетна сметка, от чужди средства, ние ще вземем един такъв заем. Вътрешен, безлихвен и така нататък, както искате да кажа. Значи, действително закона разрешава, закон за бюджета разрешава с решение на Общински съвет да вкарваме средства от местните приходи в делегираната от държавата дейност. Но ние нямаме в момента такива. Така че ние не плащаме, ние просто правим в момента изключение, за да може да излезем от ситуацията. Това трябва да се разбере. Предложението е процедура. Разбрахме го предложението. Няма проблем за това. Не, забележката е правилна, господин Петров. Наистина на редовна сесия не сме правили така, но аз се връщам назад пак във времето, когато тук присъстващите дори в предния мандат общински съветници си спомнят, когато дадахме подобен заем на Соло по това време, а сега Съвко Василевски, на господин директор на беше никакъв леко. И тогава, ако си спомняте, се наложи точката да я разглеждаме така, продължение на доста време. Подложихме... Да, и тук бяха представени маса книжа, за да се вземе това решение. Така че аз не смятам днешното заседание на Общинските съвет за излишно. Нека си кажем, ако не е истината в ръцете. Така, значи, колеги, оформят се две предложения на принципа на отдалечеността. Значи, предложението на госпожа Наталия Борисова, подкрепено от господин Иван Петров и господин Иван Георгиев, и предложението от господин Иван Цаков, кмет на общината, подкрепено от господин Симо Иванов и от госпожа Ваня Николаева. Не греша, нали? Някакви възражения по това, което казах току-що? Относно отдалечеността, значи на Общинския съвет, предложението, което ни е представено сега, е предложението на кмета. И то трябва да се гласува първо. Другото е, независимо, че преди това имаме такова искане, то се явява по-старо, отколкото това, което е в момента. Благодаря, че ме прекъснах, господин Сима Иванов, без да ви дам думата. Ще ви кажа, че аз казах, че го изчитам по реда на отдалечеността. Не съм казал, че съм обявил процедура на гласуване по отдалечеността на предложението. Така, колеги, процедура на гласуване. Имаме предложение на кмета на общината
за отпускане на 42, колкото се явява реалната сума от представената от детската градина рекапитулация в края на месеца. Гласуването ще стане поименно. Гласуваме предложението на кмета на общината за 42 000 лева. Госпожа Валентина Николаева. За. Господин Иван Георгиев. Против. Илинка Илиева. За. Мариан Иванов. Въздържал се. Милен Милен. Въздържал се. Наталия Борисова. Тя не е против. Извинявам се. Николай Георгиев. За. Румен Гаврилов против. Румен Петров. Сима Иванов. За. Един момент, колеги, след обработката ще ви съобща резултата. 4 за, против 3, въздържали се 2. Благодаря, колеги. Гласуваме предложението на директора на детската градина за 35 000 лева. Госпожа Валентина Николаева. Въздържал се. Иван Георгиев. За. Елинка Илиева. Мариан Иванов. За. Милен Миленов. Николай Георгиев. За. Румен Гаврилов. За. Румен Петров. За. Сима Иванов. Въздържал се. Благодаря, колеги. 6 за, 3 въздържали се. И това предложение не се приема, колеги. Обявявам 5 минути техническа почивка. Присъстващите трябва да бъдат Да, може да спреш процедура на прегласуване. Поради това, че нито едно от двете предложения при първото гласуване не получиха необходимия брой гласове, а това е 50 плюс 1 съгласно закона и нашия правилник. 50 плюс 1 от общия брой на общинските съветници, а не от тези, които присъстват в залата. В броя на тези, които присъстват в залата. Така че, колеги, отново подлагам на гласуване предложението на кмета на общината за отпускането на безлихвен заем от сметката за чужди средства в размер на 42 000 лева. Госпожа Валентина Николаева. Иван Георгиев. Против. Илинка Илиева. Мариан Иванов. въздържал. Милен Миленов. Въздържал. Николай Георгиев. Против. Полина Йотова. Не гласувам. Извинявам се. Румен Георгиев. Против. Румен Петров. Против. Сима Иванов. За. Благодаря, колеги. Поле, извинявай, той е правил. Явно, че съм се развълнувал, след като правя два пъти една и съща грешка. За 1, против 4, въздържали се 4. Не се приема. Преминаваме към гласуване на предложението, направено от Наталия Борисова, директор на детската градина, за сума от 35 000 лева. Валентина Николаева. За. Иван Георгиев. За. Илинка Илиева. За. Мариан Иванов. За. Милен Миленов. Николай Георгиев. За. Румен Гаврилов. За. Румен Петров. За. Симо Иванов. Благодаря, колеги. За, против 1, въздържали се 2. С 8 гласа за, с 1 против
без въздържали се, при двама човека, които не участват в гласуването, предложението се приема. Благодаря за участието ви. Аз благодаря на колегите. Питам. Ангажиментът е ясен. Така че, да. Ако искате, можем да поговорим. Колеги, исках само да ви кажа, че на 15 имаме заседание на Постоянната комисия по бюджет и финанси, да ви припомна, и евентуално ще имаме сесия на 21-и, казвам ви още от сега, помня да госпожа Николаева. Може ли да заседанието с някакво нормално време, такова работно време, 10 часа на комисиите? Ще се съобразя, да, до следващия момент. За нормално работещи хора, да са нормално някакво време. Да, по изключение този път го правим от 10 часа. Да, благодаря. За забележката ще имам предвид. След обяд? Не знам.